Ето е новата 2014 година в Цюрих. Дългин час след новата година. Честита 2014 година с много здраве. Цялото семейство. Илияна Димитрова, Николай Бошков, Николай Димитров, Ана Десвина Нарена, Благовест Милченики, Георги Николай Бошков, Лорита, Лоритката, Лора от Кипър и бебенцето, което чака. Ето и вълшебната стаечка. Тук в Тихештрасе 61. На здраве!